доста. Търсим някой да спонсорира информационния център село Химикалче, моля ви се. Ще ви бъдем много благодарни. Обещавам, ще ви го върнем след теглянето на конкурса за автомобилна публика. Не знам къде ще ви го върнем, не се притеснявам. Благодаря много, е там го остави до... Намериха. Мерси. Благодарим много. До вечера, ако дойдете на банкета, ще получите пакет от 3 безплатни поздрава. До момента имаме един сгазен конус от автомобил с модификация 406. Номер 179. Не забравяйте, очакваме вашия глас за автомобил на публиката. Не забравяйте и нашата игра с публиката от фирма GAP Audio. За този, който задържи един басов говорител с опънати ръце, наградата е басовия говорител.